И така, уважаеми зрители, преди да стъпим на политическия терен заедно с моите гости, поглеждаме към вицепрезидента Илияна Йотова, която направи изявление пред колегите журналисти. Очаквах много кризи в този служебен кабинет, но не толкова бързо. Това е в контекста на рокадата във външно министерство, която иска да направи Димитър Главчев. Нека да я чуем и влизаме в разговор тук в студиото. Много труден въпрос. Аз лично очаквах много кризи в този служебен кабинет, но не толкова бързо. Впрочем, това е един естествен резултат от новите текстове в Конституцията, от променената Конституция, които всеки път ще възпроизвеждат нови и нови кризи. Служебните кабинети на Румен Радев връщаха стабилността в страната. В тези месеци бяха взети много трудни решения, но много важни решения за България, за да бъде изваден от политическата криза и да бъде върнато спокойствието в страната. За съжаление, този кабинет не е зареден с такава енергия, защото той има един огромен недостатък. Не се знае кой носи отговорността за него. Когато отговорността беше на Румен Радев, нямаше промени, служебният кабинет работеше, имаше гаранция за честни избори и това беше гарантирано и от старите текстове в Конституцията. Вие наясно ли сте с мотивите, освен тези, които бяха представени в съобщението от министерството? Не, за мен беше голяма изненада, но тези мотиви, които бяха представени за един министър, който е на ден и половина, не ми звучат сериозно. Какви са ходовете на президентството? Ще утвърдите ли рокадата? Това ще решава президента Радев. Сложна ви е ситуацията обаче в момента? Много е сложна ситуацията, но тя е повече сложна за цялата страна. Тук не става въпрос за отговорността на една или друга институция, а отговорността пред всички български граждани и за съжаление този служебен кабинет поне за сега не издържа изпита. А как си обяснявате това, че тази рокада идва 3 часа след като лидерът на ГЕРБ Бойко Борисов каза, че този министър трябва да бъде сменен? Виждате ли връзка? Въпросът ви трябва да бъде към господин Главчев, министър-председател. А вие как разчитате думите в съобщението на Министерския съвет, че се търси добри отношения и с партньорите? За кои партньори сте въпроси? Може ли да има и натиск от вънзистината? Честното отношение е тук да излезе министър-председателя и да отговори на всички ваши въпроси не с изявление на прес-центровете, с една подробна и задълбочена прес-конференция, за да не остават никакви съмнения в нас, българските граждани. Колкото до личността на господин Димитров, имахте възможност да комуникирате с него. Твърдения като това, че той не следва линията на България, евроатлантическите цели и така нататък, съответстват ли с неговата личност и поведение? Нямам такива наблюдения. Аз познавам доста отдавна господин Димитров като един от най-добрите български дипломати. Той е бил на работа и в Германия, сега в Черна гора. Много инициативен, с много сериозни позиции. Не знае какво точно се е пречупило в виждането на господин Главчев по този въпрос и защо той се е променил за ден и половина. Нямам отговор на този въпрос, затова казвам, че той дължи тези отговори на всички нас. Според вашата в кабинета свързана ли е с изявлението на Джеймс О'Брайън в България? И така, чухме част от изявлението на вицепрезидента Илияна Йотова. Доцент Георги Лозанов и Юри Велев са тук при мен. Юри Велев от 24 часа, колега. Здравейте, господа, радвам се да ви видя. Здравейте. Сега, има ли резон в това, което казва вицепрезидентът Йотова по отношение на тази рокада? Критики отправи към служебния кабинет. Не е очаквала толкова бързо да попадне в криза, но и конкретно за тази рокада, всъщност, че решението е на президента, защото той пак трябва да разпише указ на практика. Аз малко трудно мога да се произнеса категорично. Да. Ясно е, че от президентството не са доволни от промените в Конституцията. Ясно е също така, че тези промени започнаха да действат преди да бъдат довършени. И заради което се отстъпва. Някакви луфтове се появяват. Това е едната линия, по която може да се разсъждава и там е добре конституционалисти. Другата линия е, че служебните кабинети е хубаво да бъдат равно отдалечени от партиите. Такава им е логиката, за да може да проведат честни избори и така нататък. И в този смисъл не е добре партийните лидери да ги ръководят. А тази промяна създаваше такова впечатление, че това е решение на лидера на ГЕРБ, което после се изпълнява от служебния министър-председател. Има и трета линия, че евроатлантическата ориентация на България трябва да бъде или дали ще бъде възпроизвеждана от това служебно правителство или
ще се върнем към служебните кабинети на Радева, за които стана дума, които фактически доведаха до сглобката, тъкмо защото по една и друга, по един и друг начин започнаха да отклоняват тази ориентация на България на запад и да ѝ търсят източни измерения. Това са три различни неща и те трябва да получат собствените си отговори. Може ли по конституция това политическа намеса партийна в служебния кабинет ли е? Втори въпрос. И трети въпрос, този министър на външните работи, който беше за кратко за ден и половина, направил ли опит отново, както старите служебни кабинети, да прави някакъв завой на изток? Господин Велев, и тук само да добавя още нещо. Виждате ли вие пък връзка между изказването на Борисов и няколко часа по-късно тази рокада? Връзка има, разбира се. Общото, което виждаме, е, че живота в служебните кабинети е пълен с изненади. А и това е защото в Конституцията беше заложена, това беше заложено с промените в Конституцията. Преди беше ясно кой носи отговорност за служебния кабинет. Сега служебния кабинет тъне в една юридическа и фактическа мъгла. А президента ли носи отговорност? Очевидно не. Идеята на конституционните промени беше да бъде откъснат служебния кабинет от неговото влияние. Тогава кой носи отговорност? Партиите в парламента ли? Или пък самия служебен кабинет? По принцип служебния кабинет е нещо, което трябва една власт, институция, която да подготви изборите. Но в тази ситуация, както знаем, геополитическа, в която живеем повече от две години, особено важна е фигурата на външния министър, до някъде и на военния министър. Нищо чудно, че вече за последните два месеца два пъти имаме скандали около фигурата на външния министър. Първия беше, спомняме си, и тук сме го дискутирали, когато възникна спор дали след ротацията несъстоялия се кабинет на промяната и ГЕРБ ще има този външен министър или друг външен министър. По-късно вече всичко това потъна в други... Така, но наистина има две версии по въпроса. Те първо ще видим коя е вярната. Едната е, че и вече чухме от представителя на промяната, че Борисов иска да покаже кой командва парада, така да се каже. Нещо, което аз не виждам негов интерес да го прави. Другата е, че действително има някакви сигнали и нужда от послание за смяна на не на лицето, а на някаква политическа визия. Добре. Сега, преди да върна думата на доцент Лозанов, да погледнем към реакциите политическите и ще продължим да говорим по темата за връзката между изказването на Борисов и смяната на външния министър. От Продължаваме промяната остро реагира Лена Бориславова. В Фейсбук тя написа, в момента ще видите, това сега какво беше. А. На Главчев му е скучно вечер. Б. Вече дори не се крият. В. По-лошо. Мислят си, че демонстрират мъжката тежка дума на Бойко за пред електората. Председателят на БСП Корнелия Нинова попита на кого и в какво качество лидер на партия предлага и преговаря за кадрови назначения в служебния кабинет, който трябваше да проведе честни избори, равно отдалечен от всички партии. Някой има ли още съмнения, чий е този уж служебен кабинет, пита тя в своя пост във Фейсбук. Лидерът на Има такъв народ, Слави Трифонов, също попита кой управлява служебното правителство, министър-председателят Главчев или Бойко Борисов. Отговорът всъщност, пише Слави Трифонов, беше ясен още когато стана ясен съставът на правителството. Доцент Лозанов. Сега, първо, това е доста лицемерно да твърдим, че този кабинет не е на ГЕРБ. Това е от самото начало ясно. Така се случи, че така е беше ситуацията, пък и конфигурацията, че попадна в ГЕРБ властта на служебния кабинет, който ще прави изборите, което беше и правително ясно и което предполагам, че е част от мотивите въобще да не се състои с Глобка 2. Това е нещо, което, защото то беше ясно между кои хора ще стане избора и е в крайна сметка, че най-вероятно ще е Главчев. Такава хипотеза стоеше от самото начало. А пък Главчев е човек, така да се каже, партиен войн. Той много пъти е изпълнявал тази линия. При това самия той леко бие на изток. Имаме предишни негови позиции. И може би Борисов малко му стяга
ориентацията в това. Но това е така. Това е техен кабинет. Сега може, разбира се, Бойко Борисов повече да спазва демократичния протокол и да не прави поне такива изявления, които, след които да поставя главче в ситуацията на покорен изпълнител. Или пък, ако прави изявление, действително, както и самия Главчев, много по-ясно да обясни какво точно е извършил този министър, което ги усъмнило, че, че служебният кабинет може да се държи като служебен кабинет на Радев, а не като служебен кабинет на Борисов. Имате ли обяснение защо така се получава? Защо кое? Борисов излиза и казва за тази критика? И след няколко часа буквално се предлага подобна рокада. Демонстрация ли е, необмислено политическо изявление или нещо трето? И аз малко като Лена Бориславова, АБВ. Не. Аз смятам, че той такъв има политически маниер. Той смята, че неговата дума тежи и той като каже, нещата трябва да стават. И когато се мотивира за това, го прави. Такъв вид протоколни мотиви до сега и без това не съм забелязал в него. Пък и пак казвам, то няма какво да се съмняваме в това. В смисъл, дали той даже не трябва да се изненадваме. Да, да. Естествено. Сега то изненадата от какво е, че Борисов го е казал публично. Трябваше да го каже по телефона. Това визира. И тога, не искам дали да кажа, е обмислено или е умишлено? Че това е, да, публично. Да, поради това, че го е. Според мен той по-скоро е спонтанен в това, отколкото да е някакво послание, това, че го прави публично. Така ли, иначе това е факт, който едва ли се заслужава да обсъждаме. Още повече, че ако можеше този кабинет да не бъде на ГЕРБ точно, а да бъде равно отдалечен и така нататък, малко повече щеше да се съобразят с волята на ППДБ във връзка с министъра на вътрешните работи, защото в един служебен кабинет, който ще провежда избори, две фигури са ключови. Министър-председател и министър на вътрешните работи и части на електронното управление. Затова е дебата. И те, и там ППДБ, които са основните опоненти сега вече на ГЕРБ, те не им дадаха да гъкнат. Добре. Господин Велев? То това си беше заложено всичко. Нищо чудно няма това, което се случва. То си беше заложено с промените, които направиха в Конституцията. Казаха, служебни премиери могат да бъдат хората от този списък. Хората от този списък до един отказаха с изключение на Главчев. Ама състава вече на кабинета е друго нещо. Ако той не се беше съгласил, нямаше да имаме служебно правителство. Съответно, щяхме да сме в Бог знае каква криза. Главчев се съгласи и започна да се съставя кабинет. Състави си кабинет. Той кабинет някакси трябва от някъде да получи подкрепа. Нали? Той не може да виси в безтегловността. И съответно, партиите имат думата да казват какво да се случва. Сега, аз подозирам, че зад това искане се крие нещо повече от просто желание на Борисов да покаже, че той командва парада и управлява влака. Така ми се струва. Ще видим. Зависи, но абсурдността на ситуацията е, дори че сега ние гадаем дали Радев трябва да каже да или смяната на външния министър може да стане и без неговото съгласие. Да, Борисов иска да покаже, ако иска да покаже нещо, той иска да покаже, че той е верен евроатлантик, защото около Турски поток, който си е руски, започна да има дебат около това, да се връща назад, кой по какъв начин е правил жестове към Кремъл. И той явно сега иска да застане на една твърда евроатлантическа позиция в новата ситуация, когато гласа му се чува в служебния кабинет. Ако ще е демонстрация, ще е такава, а не е спонтанно, не е протоколно поведение, каквото той често пъти имал. Да влезем вече на политическия терен, където ще се разиграва... Тя започна вече, бих казала, макар и неформално предизборната кампания. Ще влезем и в официалната такава много скоро. Как ще завърши сега тази постановка? Като казвам постановка, не правя внушение дали е истина или не, но виждаме в момента на сцената, образно казано, враговете ППДБ и ГЕРБ СДС. Как ще завърши всичко това? Пак ли ще ги видим на масата или вече има достатъчно дебела червена разграничителна линия?
Ами малко трудно ще ги видим пак на масата, защото фактически ППДБ, които, особено за ПП говоря, те са, аз казах, представители на един политически наивизъм, защото те дойдоха сравнително скоро, дойдоха по пътя на гражданските протести, които са друг тип логика, не тази партийна клиентелистка логика, която обикновено движи живота и партийния живот в България. И те им трябваше време, както и самия Кирил Петков напоследък го чувам да казва, за да разберат, че има една граница на промените, до която щом се стигне, управлението на градската десница спира. Градската десница, аз мисля, че и тук съм казал, по мои изчисления, е била всичко на всичко за 35 години, 6 години и 5 месеца в властта, в някаква власт, най-стабилно, разбира се, по време на правителството на Костов и президента Стоянов, когато създаде основата и инерцията на западната ориентация на България. И през всичкото друго време в едни партньорски отношения, още от Филип Димитров на времето, така че ако се стигне до реални реформи, става въпрос за съдебни реформи, които да доведат до това да съдебна отговорност да падне върху извършителите там, на всичките пудели, на всичките нотариуси и джуджета, изведнъж штрак, едно резе пада и всичко се разпада. Така беше и при предишното правителство на Кирил Петков, когато го бламираха Има такъв народ. Така беше в реформаторския блок, когато със същата тази реформа Христо Иванов трябваше да си поде оставката. И мисля, че вече тая тактика на това да правиме заедно, да управляваме заедно с партньори, срещу които всъщност искаме да управляваме, няма да проработи. Мисля, че вече става трудно. Това е много опасен номер политически, за който се изисква огромна политическа ловкост, която явно в момента няма политици, които могат да я окружат. Аз тук няма да се съглася с доцент Лозанов. За кое точно? Сега ще обясня. Значи десницата, чието представители са Демократична България и Продължаваме промяната, всъщност показва много добро умение на реал политик, това, което се казва, нарича реал политик, което се изразява с фразата няма вечни приятели, има вечни интереси. Те са много добри в това. Значи бяха партньори по време на протестите, с Възраждане, Мутри вън, така нататък. След това станаха врагове. Бяха партньори с Радев, когато така в един по-късен етап, дори не просто партньори, спомогнаха за избирането му, после станаха врагове. А след това и имаше добро партньорство в рамките на ротацията с ГЕРБ и ДПС. Сега идва предизборна кампания и са врагове, така че аз в някакъв смисъл се възхищавам на умението им да се съобразяват с реалностите в политиката, което си е така съвсем легитимна политическа стратегия, която води към успехи. Така че аз не бих се изненадал да видя след изборите едно ново партньорство. За успехите, значи те са два типа успехи. Един е в геополитическа ориентация на България и там наистина постигнаха успех. И той започна от това, че те застанаха срещу Радев остров, когато се видя, че той ще бута на изток. Втория вид успех е за съдебната реформа, която е, така да се каже, ключова фигура от идеологията на градската десница. И там обаче те постигат траен успех. Не успяват да я докарат до нейната радикална и то бързо движеща се така, реализация. И сега в един момент тая геополитическа ориентация става страшно важна. И ако това се случи пак така, което не е невъзможно, защото либералната демокрация в момента в световен мащаб попада в много тежка криза и автократи започват от всякъде да я притискат. И ако и Тръмп спечели в Съединените, нищо чудно да видим пак ГЕРБ и ПП заедно. Но ако тази геополитическа примка се малко разхлаби, предполагам, че те тогава акцента ще бъде
върху съдебната реформа, където те вече знаят, че с ГЕРБ много трудно, защото там стои ДПС и е много трудно да постигнат резултат. Добре, ако влезам в тази втората хипотеза, като сценарий имам предвид, какво е излизането? Пак избори на есен? Еми да, да. И то с много лош резултат, ако Тръмп е спечел, защото тогава ще дойде някакъв като български роден Орбан, а даже и като Путин. Господин Велев, вашата прогноза и с това завършваме. Да, аз съм по-оптимистично настроен от доцент Лозан. Слава Богу, че ми е по-големи оптимисти от мен. Българин е прагматичен човек. Нещо друго само да кажа. Да? И наблюдаваме хиперинфлация на скандалите. Ох, чакайте, че за момент направо се стъписах. Хиперинфлация на скандалите. У нас нямаме такова нещо. На скандалите, не на цените. На скандалите, не самата инфлация. Днешният скандал. Но ние вече почти не си спомняме за онзи днешния, за този от преди седмица, за, за нотариуса, за пуделите, за... Това не е ли умишлено също? Списъци на министри и така нататък. Ами не знам дали е умишлено, но резултатът е, че ние живеем в едно... има само днес, няма вчера, няма утре, което силно не скъсява хоризонта. Това ми се вижда рисково. Да видим. Да видим. Любопитно ще бъде за мен наистина чисто журналистически. Да видим, дали след кой ще изборите ще има скандал. Правителство. Казахме, че след Питагор може да е Декарт. Благодаря ви много, господа, за този разговор. Беше удоволствие за мен. Доцент Георги Лозанов и Юрий Велев в студиото на Твоя ден. Реклама сега и продължаваме напред с останалите теми до 12, така че останете с нас до финала.